Епа, да видим дали ще ми спре интернета докато играя. Ма за сега не е толкова зле. Али не! Какво стана? Грана Крипър. Ти ме изплаши. Значи, от каквото знам по квестовете, ако ще го играме двамата, мога да си избереме по... Трябва да си направим отбор. И после трябва да почнем actually квестовете. Добре, това зомби ме дразни, отивам да чупя дърво. Какво беше с Tap Escape? Какъв отбор направим? Епа, такъв, че ако един получи achievement, всички го получат. Аре, че аз съм направил. Ако мога да ударим дървото без да умра. Мога ли? Не мога. Лей, бе, ще ми рипнат на бой. Тя игра е шумна. Така. Изобщо, чува ли се? Не се чува. Аз ще умра, докато го правя звука. Идвам да те спасявам. Не, аз имам стратегията. Готово. Ето го проблема. Звука идва от Minecraft, а не от Minecraft Old Mods 9. Тез? Да, сега се чува вече. Я кажи нещо? Да, и Discord се чува. Малко по-шумно трябва да намаля. Готово. Да се излизам на повърхността. Кампи зомби. Брат, той е нощ от 1 час. Аз откак влезнах долу, не е ставал ден. Как бе? Колко време си долу? Знам ли? Гледах там, не бе, 20 минутки. Що не броиме времето, което гледах. Ще умре ли? И не дропна нищо. Окей, от квестовете ще само видят къде да започнем. Чаптър 1. Аз съм го почнал. Съм стигнал там до... преди диамантчето. Да, аз още дърво не съм щупил. Ми трябва. Айдем ти къде си. Трябва да оцелеям, докато щупим дърво. Забравя да пигна Дискорда за стрима. Аз тебе те сканирам. Идвам да те черпа. Мен ще ме застрелят тук долу. Окей. Че кажа на Дискорда, че има. И да гледам да слезнем безопасно и не ме застрелят. Тук има някакви призраци, аз ще умрем. Тебе вече не те сканирам на картата, така че мой вече... Аз кликнах. Я се изправи. Изправих се? Да, бе, виждам. Радо. Пътувам по водата. Отдай им. Не! Те sweet very good. Не. Има някакъв зелен до тебе и ще гърми. И аз го виждам. Ти си облечен. Да. Аз нали ти казах, че намерих там. Ела. Искаш, какво искаш, броня ли? Какво искаш? Ще умрем. Какъв е то? Те то някакъв призрак, това ти викам. Ти си бая здрав. Али! Ела. Гледай какво ям. Вафла? Как бе? Това е като вафла. Дай си намериме дом. Ети, направи си каквото искаш сега. Али? Това е голем! Ти ми даде арбалета, ма няма стрели. Не бе, метнах ти там 15 ингата. То здрав бе.
Това много защо ще му вдрепе. Дай да сме. Това е някакъв подарък. О, слънцето! Каква е тази книга? Книга? Curse of Bones. Това ми харесва. Ние не мога да казваме тази дума, да знаеш. Коя дума? Засича като друга. Това с хартията. Е това нещо. А? С К започва. Мистика. И после следва с лоша дума. Ага, сетих се. Да, Верно дума, да. ли? Да. Много Добре, звучи на няма да една го другата казвам. дума, където е лоша. Да, сетих се. Трябва ни лодка и да си дириме бащинията. Ето. Ето. Ти от лошото Ето дърво малко. ще строиш. Не имам друго. Стой. За Аз толкова имам си друго, платил. Толкова си платил. Окей, компютър ми леко не може да издържите този мод и стрима, така че ако има lag spike, ще трябва да ревем. Ли, чакай, то долу в водата има трайдент. Той иска да те убие. Сайдом. Ти не си пром късмета. Ще те убия он, тебе. Не, Ай, не убие, бе. къме цепнал краката. То ме... Не. Бегай, ще умреш. Не. Умре. Бягай. Не. Отрепах го. Даде ли ти нещо? Чай, ще се отдавим. Май не ти е дал. Съжаление. Напари си броня с тенгети, къде ти дадох, че са много силни. Те са като диаманта ни. Я само гащи и шапка мога да се направи с това. По-малко ли е? Ама грозно. Да, от кое ще ти даде още 3. Май. Качвай се. Айде, давай на пътешествие. Значи, търсим нещо като плоска земя. Да мога да си турам селото. Добре. Да. Ще запиша. Пиши плоска земя. Ти виждал ли си някъде? Не, аз по пещера живеех. И аз съм видел къде живее Рапунцел на пред нас. Дали ще си пущи косата? Опа. Добре ли сме, защото... Усетих нещо, да. Това не е добре. Я да видя аз тук да чекирам. Дракони има ли? Я да видим, мама не знам. Има дракони, бе, виждал съм май. Али там дали живеят някакви животни. Забравих си яденото от микроволновата, сайдом. Мали, аз познах стрима си, забравих сайдом. Бърва. Вечерята си забравих. Сайдом. Тук сте на най-добрите. Спокойно. Как можа да го забравим? Ама това тук има някакво село. Ти не разбираш това от има някакво село. Че седем. Кой имаше околата? Нищо. Аз не знам какво има околата. Чай да обера. Аз не съм чекирал. Сега ще я фанем. Аз тук видех някакво село по-напред. Видех някакво огромно там. Аз сега към него отивам. Ти знаеш какво ядене си бърнах от Калфонд? Не. Някакви пици, къде са продълговати. И тук трябва да дойдеш, има книги за четене. Опа, казах надолу. Толкова множествено число пак ли е зле? Не знам. Нема да тествам водата. Мали. Тук всеки лута в честа за всеки човек различен ли? Да, бе. Значи трябва да дойдем. Много там. Някакви... Добри са, бе.
Добре, я нещо от селото. Дай! Дали ще мога барам нещо от селото? What's up, Skippy? Значи, Little DM me saying I'm streaming right now. Okay. Hello, fellow streamers. Verno, that's for my Bulgarian. клавлето! Нищо. Така, трябват ми стрели, ядене и вместо си направим къщата. Ма няма да това. Май. Ще видим. Защо ми трябва бая място да направя това, къде ми трябва. Машините там къде са. Нали за... Значи ще почне от тук горе за квестовете. Не, по-скоро. Али, от кой започна? Те тук трябва да вземем железна кирка явно. Окей, те от плана. Първо желязо. Ако намерим къща някъде. Ба, това е високо там. Това е желязо? Не. И тия ще ме убият. Нямам мотка в мене. Това да не е... Не. То с кристал ми се стори важен, ама не. Ей. Там те мисля за селя. Точно до онзи големия замък. Трябва да се направя нова лодка. Опа! Как стрима? Има ли лак? Няма. Okay. О! Какъв текчер пак ползвам? Да. Нормалния. То мод пак идва с някакви ресурс пакове, къде са много добри, ама... Такива... Шейдъри. Са включени в... мод пак. Обаче... Не съм стигнал там, че да ги пускам все още. Тъй като в момента заради модовете леко по-бавно върви. Нали, не е много бавно, ама ужасно бавно. И сървъра се мъчи на 12 рам. Което е по-добре от миналия сървър, защото там беше някакво 15. Тук няма ли нещо яко? Някой чест? Опа. Не мога видя нищо. Има ли фулбрайт? Няма. Ще трябва да карам на тъмното. Или... те отде. Сега вече мога видя нещо. Това нещо ще... Окей, не знам какво търся. Ама... Светлина! Тук са парите. Торта, само трябва да намеря начин да вляза. Ако... няма да стане с лодката. Ще трябва да си направя кирка. Много лошо.
Имаш ли лазове? Опа! О, и легло! Това трябва да е капан. Фу! Печка. Ядене. Ехе. Това ще го изхвърля. Охо. Добре, това е добро начало. Ба! Безплатен меч. И някакъв артефакт. Окей. Ще изхвърля тия глупости. Така. Това не знам какво, ама няма го взема. Това е някаква бомба. Алекс тук. О! Маймуна! Мали. Тук е нещо. О, нови гащи. Не ми трябва. О! Но то няма диск това. О, перла. Лопата. Йо, Алекс. Намерих някакъв меч. Ба, Ендър ли? Ендър меч? Да. И аз имам такъв. То. И някакъв chestplate има. Compressed Iron chestplate. Искаш ли да го видиш? Аз такъв нося. Ти имаш същия. Еми Compressed Iron. Добре, тук няма да пипам нищо повече, че не ми трябва. Верно. Няма тук какво има. Тук нямат Няма нищо. нищо. Няма значение имат. Тук има чест. И тук няма. Златна ябълка. Трябва да намерим раници спешно, защото е много зле. Да, аз нямам място. Тук какви раници ползват Аз съм пълен с просто? роди. Също като Има мен. двата мода, там Journeyman's Backpack и другото. Traveler's Backpack. И това. Тия са добри поне. Я слизаме надолу, че това надолу по-хубав лута. Трънки! Добре. Ли? Виж то чест тука. Може, че е различен за мене. И така си беше различен. Ще намери. Поне има ръкавици, мога да си турам да... Гледай какво намери, гледай. Ба! И връща ли си това? Аз нямам място го вземам. Метни нещо. Турах си ръкавиците. Вижу. Мали, това тежко. Къде ще ходим? Да, там. Айде. Това друг нос паунъра. Мрадей. Ти сега, не можехме ли да направим такова? Тако ще го оцелим. Какво да направим? Кажи го, крипър ферма. С тези крипър его къде бях намерил. Не. Два крипъра не правят ферма. Как не сложи яйцето в това? Но това ще е много тъп. Ние имаме такова. Онио, готиния мод.
Аз тук ще умра. Кой? Mystical Agriculture. Каквото и да е. С него се правят убавите работи. Аха. Да. А тия убавите работи са уния растения, които просто си дадат неща. То? Аха. Но ти верно, че имаш оръжие всъщност. Той ти имаш меч, бе. Аз забравих. Няма ли ти Аз съм дал свикнал да се планираш? крием. Майка го бутна върс мене. Ба. Още един трайдент. Добре, добре. Амай. Има ли по-надолу да се ходи или? Има, да. А, че тук не съм барал. 5 нива общо. Охо, по-добри ръкавици. Това да се го сложа. Efficiency едно. Имам 30 емералда. Ехе. Там у селото намери ли нещо интересно? Аз не съм го пипал. Аз си мислех, че си го лутнал, защото беше минал там, май. Аз не гледах много за там. Ага, Но това май е края. Не е тук. не има още Долу. много. Добре. Всяко Намерим ниво още и има някой артефакт, ще е добре. принципно 3 страни. Че видели ми артефакта, къде намерих? Не, Това е едни бутуши. Ако ходим по трева ми... се... Как да нарека това? Абе ядем, кога ходим по тревата. Дай го тук. Така. Спаунер. Его е тук за долното ниво. Абе, троши ги тия спаунери. Нема ги О, тушим, това не сега беше отивам добър да видим звук. там какво има. Има някакъв звер тук. Там има 3 крипъра. Ако искаш, мога да отидеш да се пробваш с тях. Ами ще му убият. Има много Ли. лут. От 6. Ма нищо полезно. Има бъндъл. Сяо. Сложим- Оп. Умрех. Ай! Тия правят Wither ефект. Бегай. Идат. Не идат. Кой, бе? Страх ги. Няколко пъти се бият един друг. Тук само торчове има. Я имаме този лък кафе. Но верно крипъри. Нямаш ще се майтапиш. Да, бе. Можеш ме го пазиме като ферма. Ама. Щупи се честа. Няма награди. Така ли? За ачивмента беше това. Мамо! Така няма ли нещо? Това ще ме убие. Чест. Как ще убие, бе? Постави ме на един кючек. И с това твоето не ми наби едно сърчице. Това не е верно. Плесни, ще ти кажам колко ми наби. Тук са някакви паеци, аз съм помислил, че имат повече от 2 крака. Какво правят тия хора? Тук има 4 крипъра. Се Има един просегнем. пред тебе. Готово. Влазай. Те ще го плеснем. Хоп. Той иска Трябва да да им ми. влезеш на бой. Дай на гръмнато, ние не смеят. Ма ще убият айтемите вътре, къде има чест. Че е верно, че аз мога да замахвам. Его. Диамант. Излъга. Не съм. Аз не може. Такъв армор. Принципно съм честен. То колкото по-надолу слизаме, толкова по-тегави стават. Аз вярвам, че ти ще се оправиш.
Он има брадва, ако ме пипне, аз съм до тук. Това ще е последния допир, къде усетим. Он ми я Вярвам даде в тебе. обаче. Охо, Така, обрал съм брадвата. ми. Armor Piercing Minigun Ammo. Това па за какво ти е? Vortex Cannon. Някакъв пръстен. Има някакви... А, Влизам. чакай. Трябва да се посегнем. Не мога. Тия дали имат крака? Йо, Християн, здрасти. Пак ще не те напада. Видя какво си направил на другите. Защото като и двамата сме на светнето, няма да ме пипне. Не Е мислим. оплашен. Не. Тук има енергийна напитка. XP Boost Soulbound. Нил, не да ли знах? Wandering Trader или там какъв е то? Ага. Тук има диви каски. Това ще го взема. Още 2 диаманта. Край. Превъртех играта. Бомба. Хвърлих си Това само бомбата, последното ей. ниво, къде си ти на него? Ти има диамантени мечове. Бегай. Няма, те като са тейкнали агро по тебе, те мене няма ме бият. Къде ще пропущат? Това не е честно вече. Да е златни ябълки. Няма, аз тук лутвам и за двама ни. Али, какво намерих? Нещо лошо. Много диаманти? лошо. Аз съм ги Много заключил работи тия. намирам тук. Project High Protection 4. Що само ти намираш диамантите? Че аз съм по-добър. Още 2 диаманта. Как бе? Не лъжа. Аз само още апгрейди не намирам. Ето тук към мен. Бегай! Как си до вечер? Не! Мизле, тук си е. днеска беше ужасен ден. Край. Помощ. Бара участват за нещо важно и си тръгваме. Убий ги! Те сега като са техни лягор по мен, тебе няма да те бият. Убий ги! Виж го, Излага! че Излага! Ти като го плеснеш, техни лягор по тебе, ти какво смислиш? Али! Той е двам! Това същия май. Викам, че имам двама и аз си спуших. Бръки участие да бегам. Те май се бият. Те нека си правят едно в едно. 2 даймонд кирки. Сей сега да изберем коя си вземем. Взимай всичко. Мамо! Почнаха по мене. Нещо Имам друго. 2 диамантени кирки. Има диамант. Ми бие 5 сърца с една стрела. Бегай да не умреш. Какво става лошо, ако умреш? Бегай. Да си игра. Там напред, Пак, не съм не мога. мусъл. Трябва да отидем до там. Значи аз най-сетне играм мод пак, къде всъщност ми аресва. Супер добре. Може би това ще да бъде променен само. Не ми се смени отново мод пак. Не. Тия са от лошите скелети се спалнаха тук. Той бърз. Мамо. Диамантена шапка на земята. Умрех. Какво му има на Дискорда? Пепър, строубери, барли. Още диаманти.
Ако забие, трябва да чакаш още малко, че е само да се мютна. Що ме ти тази влияш от Дискорда? Май я ще умрем тук. Иначе за модпака му трябва някакво 8 RAM и тръгва. Нали, тествал съм го с 8 RAM. Мът съм му сложил 9, колко да мога да поддържам добър FPS и да стримвам едновременно. Временно. Абе... Нещо интересно. Абе, там има много често. Ей, кой ги вземи. Тука ли? Вземи, При вземи водата. там. Да, ето сега в ляво има един чест и там в Охо. ляво съм лутнал. Цел диамант. Че им какво да изхвърлим, че у мен имам доста неща. Но не ми трябват повече тук като някакви пръчки. Пълен с неща. Не место да се усмихнем. Това е... Тук не е нищо. Е, тук при мен има още един чест. Лопатия. Имам да експлорирам в друго място. Ние май отдихме навсякъде, освен на една посока. Не е верно. А толкова трябва да са. Не е верно това. Се взем от някакъв торчове, че ми свършиха. Нямам делото мене. Дай. И малкото, което имам. Той един ще свърши работа. Тук е стръмно. Идем. Само дойдеш при мен. Тук стават някакви магии, не знам, тия се превърнаха от други зомбита. Не бяха то, такива. бе. Мани от това, дай ми то. Чей, точно. Я къде ще си светим, чей, дай ми един. Трябва ми нещо да ям. Имам ли? Имам. Но аз нямам. Имам златни ябълки да имам. Е, аз това ядох. Не имам, пържоли. Те си Мали. правят едно в едно. Аз няма ги закачам. Тия ще се бият. 5 златни ябълки в един чест и 8 златни моркова. Абе, Айде, превиждат ти се. Не ми се привижда, това е сигурно. Кого искаш? Я го утрепим. Той има диамант имаш. Това ще го дропне, сигурен съм. Чей, то верно и аз имах. Не го дропна. Бегай, отстъпление. Те сега ще го бием, бе. И то даде подарък. Чакай малко. Аз ти имам другата посока да го лутвам. Къде изчезна? Това е другата посока. Че аз натам не съм ходил. Тук май нямаше нищо яко. Не, тук те избягах от страх, защото ме нападнаха. Сега помня какво направих. Сега, че мене ме напада. Али! То ме пали. Добре. Тук от този чест имам 2 стака злато. Искаш ли? Не. Ще правя с това стака злато. Аз имам точно толкова мене също. И аз имам точно толкова мене. Няма да знам кой мод би ми искал толкова много, освен някой чест. Така, ти ги закачай, аз тук крада. 5 златни ябълки, 3 диаманта. Айде, чао. Леко ме наотрепа. Що скачаш пред мен така? Къде сме стигнали, че сипаха се ме. храним с златни ябълки. Отстъпи. Лутни чести, отстъпвай. този чест ме хила, ако бием демидж. Не има ли някаква посока къде? Една тук. Имам slowness. Внимай, то... Тебе тръгна... Гледай къде одиш, бе. Аз минавам. Край това. Аз умрех. Бегай, отстъпвай.
Бегай! Препаги. С какво ги отрепа? Край. Това е тежък. Али! А ти си на фухел, бе. То е тежък. Сега сме ни на брадвата. Бегай, бегай, Аз бегай. какво казах? Каза, седи, мама. Много пратих да спи. Он май не иска. Нямам тук пак златни ябълки. Ай, тук има паек отгоре. Абе, Ама къде чакай е ти това? рипне. Ай, май остените с кута. Мам, като мене, кога ме е страх. Бегай, бегай. То беше фул даймонд. Тия са фул даймонд, тия са фул даймонд. Казвате, Fortune едно. Абе, да, е така. Чакай, помощ! Вярвам в тебе. Аз излутих тук всичко, чао. Помощ! Не мога Помощ! да ти помогна. Не мога да ти помогна, че мене ме натягат. Ей, бе. Не искам и аз да лутнем Нямаше, всичко. че аз май ще умрем, че мене ме замразяват. Нямам съвет за това. Избегах. Пъзлю! Аз щех да се върнем. И Айде. накрая в честа нямаше нищо. Добре. Аз съм доволен. Не! И така ще ми направиш капан! Отвори, бе! Как можа да запушиш изхода? Ти не го ли виеш, че лоши иска да влезне при мене, бе? Сега ще умрем! Отпушвам. Как да отпушим, като той лоши е тук и иска мене да ме вземе? Отпушвам. Копеле! Пуши, харева. Как? Мамо! О, ще е там! Отпушил си крънци! Бегай! Виж, че съм отпушил. Сега запушим, пак и си ходим. Стой! Чао. Кой имам момент? Ще имам някакъв пъзъл. Това не е хентай пъзъл. Имам 3 Diamond Pickaxe в мен. Аз си тръгвам. Не сме на там. Ама Как хубаво не сме? само казваш. Къде е вкъщи? Че открада ми торч от стената. Опа. Има с къде трябва да си ходим оп. Как се казва играта? Warframe. Навън ли съм? Навън ли съм? Кажи ми, че съм навън. За телефон ли е? Да. Ама само. Лошо. Ние знаеш, че сме пропуснали нещо. Няма нужда. Па, Нищо не добре. съм пропуснал, доволен съм. Ти не си ли доволен от това, къде Али притежаваш? цели 2 места сме пропуснали. Всеки чест Аз мога не да има знам на артефакт. Къде сме сега тук? Ти маркира ли изхода? Не. Аз и входа не съм маркирал. Ето те. Та лошо. Там е Намерих го. някакви стълби. Ето може да това е, играем, няма ба, на къде може. почвахме. Аз съм турал IP-то от Discord. Значи... Тук ли изход? Не, тук съм, сигурен съм аз. Има с тия крипъри ме заплашваш. Лъжи. Да, тук. Ето Не те. ги знам. А Project То ти има ли? аз съм го Да. правил. Мислим, че ти си го построил, аз не съм. Мали очите. Че ми завърте свет. Мали, още нагоре ли има? Стигнали. Стигнах. Получавам една болест, къде получават черните в Америка. Вертиго му викат. Там Не гледай. Искаш едно? Ето но не бат. Я. То просто скипи баца ли, това не мога да отговорим. От тебе лодката ли е? Или каква сме лодка, бе? загубили? Абе, сънувах тази вечер, че имахме лодка двамата. И аз съм Загубили помислил, сме, че е верно. Сега Папа, къс Ник, помислих, че левел, някакъв окей, зелен това гърми аз. зад мен. Ева, Аз не мислим, че е така. Ево. Ево те почерпим и виж сега какво ще се падне.
Изядох един Това Алекс. златен такова морков и ми даде 2 сърца. Има някакъв Не Радо, знам ти дали пита са кой си ти. перманент няма. Радо? Да, бе. Май се сещам едно момче Радо. Пита кой набор си. Последно бях 0,9. Последно. Последно, сега не знам кой си. Последно броене. И знаеш, че ще гласуват за президент у една държава. Америка. Аз гласувах там. Ехе. Да. Знаеш къде сме сега в момента? Аз съм го гледал по Дисни канал, му вика Джунгла. Имаше един къде се фърля по ляните и крещи. Не, Таразан. Не. Он е някакъв маймун. Май беше Маугли то. Да, Маугли ги прави. Али! Чай бе, ние... Забравих какво търсихме, Ама но и сетих. някъде Просто търсим място, равна земя някъде. До село, Хайде също. да намери. И говорих за село, леко има пред нас. Някакъв град. Виждам. Я не търсим това, я търсим Село държава даже. нещо като Костинброд. И били искал си у Костинброд. Аз съм бил. Али, какво си правил там? И ми бех по работа. Али, какво си работил? Мисля, че помни, това беше много отдавна. Али. И аз съм мислил, че у Костинброд имат Май бех някакви на гости. кръгови Ама там. не помним. Това няма какво го взимаш, аз направо открадвам. Сей, че на място. Аз го взех. Добре. Тя нямат ли пари някакво? Знаеш какво ще е яко? Да имат някакви пари. Или ядене. Имат ли ядене? Едно еме работче. Откраднах го. Ядене? Ево тук, ево. Не знам за яденето, но тук откраднах. Трябва да и смелям еме нещо. работа по-често. Как ще нямат ядене, имат картофи? При мен нямаше. Това ще знам. Направи го това на жито. Абе не бе, трябва да строим с него. Гладувам. Добре, дай да седнем на някоя къща да вечеряме. И май Нещо не има искаш. ли само хляб? Само лепше. Ще да видим какво да изфърлим. Сега ще направим леп. Сега ще има. Сега ще има. Колко искаш? Нати. Да видим аз сега какво изхвърлим. Ай, взема го селянина! Да. Али, трябва да го убиеш са. Уби го. Он избяга с лево. Али, взема ти закуската. Не беше то. Майте, то беше. Он се опита да се скрие в леглото. Не беше и то. То го изяде. Он ти го бизера наведнъж отраз. Това ми напомня някакви BG Дай, геймплей дай, клипчета, дай. дето гледах като бях малък. Но те това в момента, това ще бъде. Само го качим на YouTube. Некой ден. И ще Ай, гледам не, стрима бе. да е кратък, да не мога да теглим цял ден. Че аз нямам. Това как ме Дай нарича? хляб, аз ще ти дам тако. Това няма да ме нахрани. Чай малко. Не искам да си търгувам хляба за... Какво това? Некво те такова. Ето такова, Трябва да ма. те телепортира. Ядливо ли е? Не знам. Трябва ти да го тестваш. Що да го тестваш ти? Не си ли гладен? Нали ти дадох и морковче? Такова златно, къде ти даде 2 сърчица. Айде, заради морково ще ти дам няколко още леп. Я забравих, че дължим пари. Ама не Той пари. оня вилиджер открадна хляба и го изяде, сега какво да направим? Не, он бил по-гладен от тебе. Аз Не си може. взем тогава аз. Има някаква мацка пред нас, бе. Я бе ги я ризни. Отивам. Не, яби! Насилственик. Май. Абе, ние на какво одиме, бе?
На песък. А това не е песък, това е сол. Тя си падна по мене, сега. Какво да Ти правя? мога да лижиш земята, да се наядеш. Не така правят едни Ти се слонове. би се то, аз ще остана. Ма къде ще се бия с то по-голям баща ми е? И ще ме бие повече от него. Ти го рез. Ба. Какво е това? Песък? Черен песък. Ма да. Няма да го сканирам. Кой е този сървър? Стой. Това е моя сървър. Линко за Дискорда, описанието ми и... Описанието. Да. И Няма да го видя това. какво е. IP-то в последния канал. Абе. Ти за този песък ли си? Кое що? Ама не ти трябваше. Кое? Меча? Абе. И какво намерих? Какво намери? Дай па Уейсъл. Ягле. Това ни е втория. Какво сега ще го взема? Що? Що на мен по-ми харесва. Минале ти го остави, сега това ще го взема. Я мислех, че нямаш место, ми ще го носим за тебе. Значи е бил мой. Не, аз имам местенце, аз съм си резервирал за това. Али? Тук някой ще осрал. Не е в Индия. Знаеш там какво правят? Чакай, В сложи ръката. му бъндъла това. Ево. Абе ние, на къде сме запътли? Май ходим в кръг така. Трябва да не! намерим някаква равна земя. Ягле. Равна земя в село. Село в равна земя трябва. Ама... каква къща намерих там? Нали имат нещо за клепане? Точно нека вампира, бе. Ягле. Мали. Къде бе? Абе те го тебе? Къде е къщата? Абе, ти за виждам я, къщата? Сканирам я. Такъв ти е приоритет. Трябва ли чим чънковете аз? Не, 10 е максимум, е толкова турах от сървър. А, Там нещо свети, бе. Видиш ли? да, Някакъв виждам. лазер, мислим, че искат да ми кажат нещо. Аз ще ги отивам си слушаме говоря ли? с тях. Аз там отивам. Да ги чувам какво иска да ми кажат. Тук има клюпачка. Ще мога да се напълниш тук. Има обитатели тук, внимай на те фанат. Какво ще ми направят? Това го оставям на тебе, че... Ще правим леба. Тук има още хляб. Ба, Имаме то нещо доста. по печките. Кол. за мен. печките ще ги вземем. Ти едно кол. Moonstone Shard. Цела... Това не мога да кажем. Имаше пак ония предмет. Забранения. С К ли започва? С К. Много лошо. Чито и да не е. Аз съм гледал Наруто, там му викат Чидори на това къде е пред нас. Да. Да не са те излагали. Не са ме излагали, как ще ме лъжат мене. Това ми е рекът нещо, я го помним. Има... Как можа да не направиш стълби, да се качим и аз? Ли, тука много... Не спойлвай. Гледай какво става тука. Тихо спойлерите. Аз не мога... Това не знам какво е. Още ни ботори за ядене. Logistics, Core, Spawner. Тия са някакви пошибалки. Паси майката. Да. Цел диамант тук. Нека има. Аз имам 11. Има пръстени, Какви пръстени, аз такива нямам. При мен има пръстени тук. Не мога ги вземам. Ще ги вземам. Не, те за какво са ми? Това са някакви маги, бе. Пръстен, си го сложим. Ти не си женен. Не.
обитават там някакви сърчици само. Мали! Аз съм чувал. И аз съпинях се у водата. Добре. Тук ще има сол на дъното. Я го лизнах, но ми стана лошо на очите. Вярвам ти. Как? Али и та она от Мадагаскар. Горя. Али. Абе, от Мадагаскар, бе. Горя от Мадагаскар. Това ме изплаши. Мислиш, че ще ме изяде? Той искаше да те хапне. Там виждам едно жълто такова. Ей, то се яде! то Май! бие! Та се захапа, бе. Край, са. Колко ти да трепа? Не. На колко чека сега? Май, това ти направи на нищо. Имайки на предвид, че съм Ти Така, имаш армора, планирам това по къде три ще не сърца ми пребие бие. така? по 3 сърца ми бие на хит. Това са 3 Аз ме кючека. схруска на 5 на 5 хита ме схруска. Али, това от Мадагаскар. Вие ще го жълтя. Забравихме името Лени. Така ли беше? Не, това беше жена, бе. Не Забравих го беше името, жена. не помня и аз. Ма и аз му забравих името. Трябва да го питаме къде Там се има казва. някакъв лабиринт. Дали мога и язиш като някоя кобила? Не можеш. Много лошо. И аз съм чувал, че тия неща... Али, и това е от Мадагаскар. Пимба! Не е Симба, бе. Това от... Он е от Него Мадагаскар. е? Царя лъв? Дали ще е Симба? Не знам. Не, му го знака на челото, значи. То май ти ръмжи, я викам, че иска да изяде. Нема, той само ме поздрави. Ако беше от Мадагаскар, ще ударя някой ключек на тебе. И аз бе, това ги харесвам повече. Зебра. Айде, то от Мадагаскар, я ти казвам. Те то не моля го язда, бе. Можеш, ама трябва да те харесва, май. Мога да те харесва, ти не мога да ги удариш здраво танците. Ще го има ли Джулиан от Мадагаскар също? Който е най-хубавия филм. О, царя? Не, царя не е лов филм, бе. Без царя става, ама... Я ти викам Кинг Джулиан, бе. Мадагаскар, там истинското кино. Там се намират хубавите работи. Но Мадагаскар ги нямат. Оня Джулиан, нали му викат Кинг Джулиан? Да, ама... аз Я това ти викам, казвам, мислих, бе. че говори за цар Лъв, като каза за царя. Не бе. Абе, къде е Джулиан, къде е царя лъв, бе, ти? Да знам, и са от Африка и двамата. По някое време. Те могат да са от едно и също место, ма са в различни светове, бе. На този шоу така носа, а някой го е шебал. Просто... Ти видели го ония с носа? Видях го, да. Какво му поръснава някаква пъпка? Някаква брадавица. Но и трябва да са на брадата, не на носа тия неща. Какво дири на носа това? Разбираш? Да, бе, чаткам. Вика, сякаш те нападне това, толкова големо беше. Това чепинци ли е? Май не е чепинци. То също му има нещо на носа. На това не сърчи толкова много. Ти не искаш да го видиш? Трябва да видиш. Това от пингвините. Тук ли си? Седи малко. Седим? Тук има едно момче, къде трябва да му пишем нещо. О, пишат ти момчета! Не, бе, аз трябва да напишем на едно момче нещо. Що трябва да му напишеш? Ама я познавам ли го? Не знам. Я ще кажам. Ето! Очата, къде се пише LOL. Виждаш ли го? Ето то. Ти го познаваш? Али? То е някакъв много странен, но няма да го споменам, да не го обида. То те бутна отзад, ей! Какво прави? То нема работа, то е безработен. Внимай, че то железния ще дойде на Бе, съм железен. Тук виж какво става, бе. Железен имаш. Гледай какво става тук. Я не мотика, го шопим това. Дай си поделиме работата, ти ще биеш това от дясно и от лево. Сега ще направим, няма се плаши.
Та вафа, какво ти прави ръката, къде? Това е crafting table. Не е ли някакво по-квадратно онова? То верно направи. Фани ги събира и тук. Аз ги чупим. Мама, не ни трябва... край. Мачка! Я ти говорих за нея. Матете? Ти изплаши. Ма ти Как ще изплаших, аз не бех близо до нея. Тя те видя на душите и избега. Не е така. Троши. Добре. О, сега ще мога да идеме с дни. Карай обаче да си търсим бащинията некъде. Що ми се стори, че видях някакъв кораб пред нас. Аз съм го сънувал с нощи, мани. Ето те. Май! То... Онова бе. Това го помна, това го помна. Да бе, тия са уния... забравих името. Там в Юмо, къде беше студено, ама спираше да бъде студено и беше проблем. Имаше една катерица с един лешник. Столицата. Това е столицата на света. Гледаш? Викаш София, ама това не е безлюдна пустиня, как ще е София. Торта. Що ме посреща с торта? Чадър. Че аз правим грешки. Место. То това е НДК. Ама къде са аутките отпреде? Не мога да Тук има 2 мера до този чест. Или поне за мен. За тебе не знам. Бе, тия нямат синя коса, как това ще е НДК. Тия нямат коса като цяло. Това да не викаш, че е верно, че повечето политиката са плешиви, но тия хора са плешиви. И много ги чаткаш о политиката, бе, да бе, аз съм ги виждал. Ти за кого гласува, бе? Ония рибаря. Кой е рибар? Аз не го познавам. Некъв къде ми излезнал TikTok, че е рибар. Ти викаш за него гласува. Какви се често, бе, има само пошивалки вътре. Само храна в теб има. От тех. За кибрития. Кой е то кибрития? Така ли се казвал? Я не знам. Я тук някакъв свети в синьо. Ходи се сбий с него, иска ти кажа. Още ме убие мене. Иска се биете. Няма те бие, аз тук ще ти ръкопляскам, давай, отивай. Имаш ли смело? Че ти с по-мощен меч. Че ме питат как да влядат. Значи, ако мога му тураш 8 рам, ако ползваш тила, значи ми ще е по-лесно, ама. Той има хелт за дни, чакай малко, Тя може скута някак си. Трепем го, няма се плашиш. Само го дръж. Държим го къме цепна мол. Дръж го, ме мери мене. Тя забравиш, че ако ги бием с меча се хилвам. Айде, готово. Да, ти някакви ботори и прикрития за... Това ме бие със светкавици. Кой бе? Лидите, това верно. То май ти иска смъртта. Не му давай. Сей, че верно ще вземем да умрем. Как? Караме до Мездра напреде. Той има раница. Сей малко, той има раница. Той има негова си раница. Ще му вземеш ли? Той че ми я даде. Круго. Моя. Он е другия. Видя, че уби гаджето му. Айде. Кой не виж? Това е шикозно. Някакъв мачок. Гламур. Това ти е честито. Ти го носим със здраве това. Да бе. Аре да търсиме. Пак казвам, Мездър. Това он е от Малугли, бе. Ела виж. Мали, още ме убие. Помощ. Змията от Малугли ме иска. Видя ли го това? Тъму. Трябваше да убием змията от Малугли. Но ми е тъжно са. Ти пак ги биеш, бе. Он ме нападна мене. Само ги тормозиш, бе. Аз си почивам, но идва до мен и вика, ще убивам. Аз му казвам, не искам да умрем и той вика, пак ще го направим. И аз какво да направим, ако пак ще го направи?
Ще умрем, ама не искам. Разбираш? Да бе, сещам се за какво ми говориш. Шо аз не знах така отивам с този разговор. Али, това да не е къща от шоколад, бе. Тук май ще мога ядеме за поне до утре. Я вижда няма някой вътре. Обитател, къде иска да изяде. Али, некоя бабичка. Фантомите ме нападат, ево ги убиеш. И фантомия, ти да си привиждат неща. А тия къде ледят Не ли, ми бе? се привиждат. А. Ми май, че уния връчат здраво. Ме бият. Това не е шоколад, бе, това са малини. А. Това беше много добра шега, къде направих. Не получавам достатъчно кредит за нея. И аз ще Това полегнем шега, да бе. спим, да не умрем, да не... Как Я пише, има тъй. 3 играча, бе? What the fuck, Скип е влезнал от кога, бе? Той скипи вътре, бе. Я се яве да седнем, аз залегнем. Ама що ми чупи леглото? Да мога легнем аз да спим, бе. А. Да, тук има камик. Али, колко мен е то камик. Ама, по камик имам предвид, шо. Сащаш ли? Да, бе, да. Но окей, шо, ако трябваше да обясним тази шега, нямаше да задържим от TikTok. Я го видиш камико. Или да го взема, да го открадем ли? Кое дали да открадна? Пате, това и я май ще го крадем. Я да се им. Взема го. Я го вземах. Защото ти си крадец за това. Май трябва да спреме да обираме села, защото те нямат букил вътре. Не, букил. Не. О! Гледай какъв замък има тук. Това като ние пустинята, ама дека са са направени от някакво камик. Не бе, не камик бе, това е дърво. Това колко мен е дърво. Саш ли? Колко мен е дърво. О, Правиш пак, бе. няма добре, че спах. Не. Човек. Загубих си лайната. Ти не мога да си толкова несериозен. Тема. Долу те чака някой приятел, ходете се видите. Ама не, приятел, този приятел ме гръмна, ме направи на намирание. Нема, има втори. Ходи. Не барай! Кека ме удари неуважително. Виждаш ли го този зеления? А мен ми трябва план на изход, он чека да взем нещата и да избега. О, те отиде. Че да им какво да изфърлим, че... Моля го привлека по някакъв начин да дойдете и си... идва! Не! Моля те, не повече! Спри! Това лесно е, аз да поревем. Али, трябва да следнеш тук долу, има ядене за дни. Да знаеш, ще излъгах преди да си се знал. Знам, аз гледам стрима, няма се плашиш. И ти ме зяпаш траво. Намерил съм раница. Ако ще гледаш стрима, ще трябва да удариш някой лайк. What the fuck? Сей да отворим пак Къде се отваря раницата? С Б. Излъга. С Б ми е waypoint. Трябва да си го анбайнеш това за waypointите, защото тия... Пак не ста... Ама ти служил ли си го на гърба този бак пак, бе? Ня, не бе го турал на гръб. Колко гръб има да турам, бе? Това не е фалшива раница. Виж сега. Сложи си в инвентара и я райт кликни да отвориш и там има едно такова човече, къде ти го показва си го сложиш на гърба. Видиш ли го? Тека било.
О, София, здрасти. Окей. Ни са Б. Те го те. Да, това е някаква яка схема, бе. Не знаех, че си такъв човек. Да. Схема чил. Да, ще мога Виждам, берем че си- целият ти е час. затруднено и Да. ще ти помогна. Кой е модпака? Това е All the Mods 9. Модпака. Шо реших, че ако ще играм, трябва ми някакъв гол. Ма да знаеш, трябва ти малко по-тежък компютър за него. Ти ще се качваш ли? Не щем. Тук ми е приятно, а тук Що? умрех. Па хубаво, стой си долу. Май тапим се, бе! Къде ще му оставиш така, без да сме. Аз затова ще не слизам долу. Абе! Не е толкова ужасно, бе, аз реагирам твърде. Само гърмежи долу чувам аз. Не, ме е страх. Е малко опасно, ама. Ако му сванеш цаката, И то скипи след малко се появи долу. можеш да пушиш едно въже доле. Или си пусни косата. Рапунцел. Седи. Нема, аз се качих с тревата. Добре. Аз ти. Айде. Че какво може да се турам раницата? Нищо. Пак съм пълен. Ей са. Някой му се спи, май. Аз утре ще Ние трябва да отидеме, че сега трябва да отидеме на... На коя посока напред, бе, че? Май трябва да отидеме на Не Н. зависи на къде търсиш. Не, трябва да отидеме на Н. Трябва да отидеме на Е. Знаеш за какво стои Е? Ние не дойдохме ли оттам? Абе не бе, на Е сме. Абе не сме дошли от... Дойдохме от W и трябва да отидеме на Е. Вярвам ти. Да. Чуваме, че се връщаме на спална, там има хора, къде искат да ме убият. Ние дойдохме от Съто там където е. Дали? Защото там беха къщите. Те верно, те там живеят хора. И там къде ги ограби, аз си спомням, да. Искате ли в сървър? Фу! Искате ли в сървъра? Чек! Я да видя. Какво значи това Какво пише? последния коментар? Искате ли... Ясно какво иска да пита. Па може. Само другия месец чува, то месец трябва да си изиграм това. Трябва да биеме те този мод пак до края на месеца. Това е опасно. И някакъв много груб да отхвърляш офертата на краля. После ще влеяме. Ще идвате ли по-добре? Дай някой инвайт в Discord. Гледай какво това? Ли това да е някакъв хобит от филма Хобит. Да бе, сещам се за какво ни говориш. За Хобит? Да бе, да. Ако се сещаш, от кой филм? То в филма се казва Хобит. Не, май беше Властелино, верно. И аз се сбърках първоначално. Той има и... Не. Това е кораб от филма. Забравих ми името. Карибски пирати. Да бе, тия верно, тия къде вика Яр. Какво има на тия хора да го викат това? Мисля, че ги боли главата. Има Букук, мога да тириме. Айде. Намерих карта. Тая карта води в на... Това не мога да кажем, няма значение. Яйме са. Трябва да тия майна... Айде, аз съм потеглил вече. Само запалим лодката. Това било Eternal сервер, няма значение, ще пропусна. Нямам добри спомени от Eternal сервери. Те го беха хвали на времето. За това. Не знам, аз... Дори си купих тук мой. Толкова мразим Eternals, че изхвърлих $16 да си купим този сървър.
Само за да го играят 3 човек. Поне ще е интересно. Абе, Алекси, имаш ли лодка от тебе? Имам, да, в момента я карам. Аха, я мислех, че летиш нещо. Да. Я се Тук чуем, да защото как- толкова бърз то. Тя я ударим. За какво ти е лодка? Не, Тя е така да- да сме стигнали. Не, ела Няма, ние Няма тук да стигнахме, не ние потопим стигнахме. краката в водата. Ела. Ще измръзнем. Виж, фани ти лодката, аз ще вземем съкровището. То тук ли е съкровището? О, то верно. обаждам те, бе. Па как? И аз ще помогнем да коп. Та змията от малугли! Върна се да ме убие. Две змии тук, от Викиче. малугли. За тебе ще убият! Змията от малугли. А, Та змията от малугли ще... Аре, копай. Копай. Абе, аз имах метална лопата. О, Къде е отишла? На правилното место ли копам? трябва да. Те тук не го ли виждаш? Имаш ли малко бум? Нямам такова. Намерих! Яр! Има и за двамата работи. О, диамантче. О, Автото так си. спид! О, това верно ще е яр момент. Голям яр Да, ми момент. TNT, ама нямам нещо го запалим да те гръмнем тук. Нищо следващия. Що ще кърмиш мене? Що Не ще знаех, да че смеш- верваш у Аллах така. Не вервам аз. Не мислим. Има тук едно друго момче. Али. Абе, ние тия неща да изровихме. Окей. Ръката ми къл. Другата ми да пуснем ръка. някой лайк на това. Оп. Само един. Че е турно другата ръка. Те от те. Я леко Айде, са. пуснах стотина лайка. Мали. Голям да пораснеш. Какво? О, мали. Какво струших това? Айде, стига толкова. Да биеме Да. пътя. Дай. Трябва ни едно село само. Ние май се върнахме при Мадагаскар животните. Не, те Принципно. оте. Ледена година, май така беше. Името на филма. Епоха, бе. Ледена епоха ли беше, бе? Епоха беше, да. Това прави повече смисъл, къде го каза. Прасковка. Как? Прасковка. Не ги помни майката и бащата как се казваха, ама така помниш се казваш една другата. Не бе. Мани беше единия, Мани. Да, бе, това беше бащата. Она майката не помни как се казва. Она беше Тя някакъв... дъщата беше Прасковка. Така ли? Я ми помним друго. Така ги помним аз, да. Но тия Това на мали времето ги са гледах, обраснали, защото ние имаха повече кожа по тях. Да, бе. Те се слоново, не беха мамути. Ни верно. Да. Едно също, но само нема това кафялото. Нема козина. И аз ще я кам също. Ма си мислех, че звучи много гейско. Сигурен съм. И аз си го замълчих. Ето тук има някаква змяка и иска да се биете. Аз ще Она също от малугли, она яде хора. Искаше да изяде малугли, ама малугли не му даде. Но малугли ги разбира. Да бега при маймуните. Защото змията ще го изяде. Вярно. Ние тук не е ли? Али, лекав замък. Това като Къде, бе? обойчиновци същия замък има. Ба, майка. Аз тук съм аз, Тутанкамон. Не е верно. То Тутанкамон бил верно е, това чернокож. моят дом тука. Това тук моят дом. Как ще е На това дом? времето, кога ми го строиха. Ба. Ти трябва да знаеш само малко да са ме египетски, ако си забравили. бил он. Разбирам ги. Айде де. Мани, че ме е срам. Добре. Ма ти кам, тук няма нищо, освен скелет. Те цел Как ще скелет. не, бе, гледай сега И он направо опасен. побивам. Ти ще копаш.
Не си ли фараон, защото трябва да копаш? копаш? Те така, че пробием. О, мани. Ние къде биеме, бе? Ей, да видим, аз ще влезем му. Ти го намери? А не, аз го намерих. Какво получих? Болка. Окей. О, няма копам така. Не влезна, бе. Абе, я получих такова, бе, майнер фетиг. Ми викат пайнера така заради това. Можеш ли да копаш ти? Сега не мога да копам. Би ще трябва да влезнем през официалния вход. О, Ами, къде че ще влезем. рече, че е това? Ето там горе. Да. Нали го помна. А моля ли да верно Ето така? там. Там. Къде? На високо? Ето там. Горе на череща викаш. Его е. Чакай Тук си съм. построим пътя нагоре. И... Аре, бе. Али, там е цепна като некоя мухмурлук. Его е. Виж как ги помним. Али, ти верно си, сякаш си живял тук. Па нали ти казвам, бе. Я мислим, Аз че ме седи тук да лъжеш видя. по интернета, де да знам. Че я помагам. Седи малко. Правиме го. Разкажи ми как ти беше деня. Това няма мога да го щупим до година. Абе, пробвай, какво ти пречи да пробваш. Аз съм почти стигнал. Виждам. Още малко го имам. Аз се efficiency-то. Аз не имам, аз им 3 диамантени кирки, ние не са efficiency. Сега ще се строше. Сега влазваме вътре. Да, бе, виждам го. Да, бе, телте. Сега гледаш, има втори блок под него. Почваш и не. Оли, втори Добре. Алекс. Здрасти. Трябва тук тежки мерки трябва тук. Седи. Не барай, курво! Имаш ли запалка? Нема, седи, сега гледай какво става. Гледаш ли, отдръпни се. Моля да се отдръпнеш. Така. Мани! Али! Какво направи? Там му викат капан. Това беше, не го очаквах. О, май, гръмна и честовете. Те лошите са служили капани, кога мене не мало, бе. Какво става тука? Тебе те не мало. Ти... Ти що рипна доле ще умреш, Айде, чао! Мамо! Там гърми коги, я ядем. Една хоня лоша при капано и то гръмна всичко. То капан си има и друго име, знаеш ли? Много съм зле. Да, си бегам от тук, че направо... О, нема верно, нема пукнат чест доле. Затова не Къде караш замия? маз да мият. Виж какво става? Аз тук без да искам го направих това. Нека Аз вампир не заради знам, че нас. те да са служили капана след като съм напуснал това помещение. То, що ме не иска? Виждам, вие се познавате с това, ще ви остава да се сбиете. Къде иска? Дай и надоле. Рипай. Те така, че рипнем. Ти или се телепортираш, или аз за доста време мигам. Дай. Има ли какво е това? Кладенец? О, аз виждам тук има чест. Няма чест. Бей, продължаваме напред. На Одиме, нали помниш? Мамо, то назобен като Димов. Он се отказа от нас вече. Не те ареса. Има ли какво става тук долу, бе? Бе ги виж? Не, Няма аз те не бутне, съм ама много. ще. И аз ще да те бутна. И аз се смених от меча на ръката, за да те бутнем, аз се отказах. Защото ти май се усети, че ще го направим. Това не те бутнах. Помниш, кога имахме лодка по едно време? Ти ще плуваш. Нема. Но тък му почина вали, няма усетиме, че сме плували. Ама ти тази лодка взеля между другото. Не? Али там, това не е ли замък там отпред, бе? Не бе, това не е къв.
Ама май е замък, верно. Замък е, бе, крепост. Па, дали крият нещо важно вътре? Турския Това ме има набоде, корона. али! Краката ми Турският изпра. има корона, бе. Изстреля някакви... Ми дате хейст. Най... О, там долу нема да одим, там долу нема да одим. Не. Мога го марки. То що по мене? Къде няма да... О, аз съм... О, некромансър, това е некромансър. Е, ти сега така ме набута... Да, ти го връщам. Направих някаква магия тук, ама не знам какво правя. Има село. Има село и мога да спим. Аз слизам тук долу дънжена да ги търсим хубавите работи. Казал си. Ете, тук има тортичка долу. Да, сега тук ще я хапнем, аз тебе няма ти дам. Ба, тук има някакво Айде. животно на 4 крака. Какво прави това? А ти спиш ли, бе? Епа да, долу има легло. Па чекай да го набием и аз зото. Чекай, мога да направим... Не е нужно, стой. Готово. Оп. Ай! Мали, тия ме нападна. Още един трайден. Вземах някаква Няма да го стара взимам, статуя че- тук. Толкова си мисли, че съм направил. Вика, че идваш, па не съм сигурен. Нямам думи. Тук има някаква... Он се оплаква. Трябва ми някакво по-мощно оръжие, защото... Но аз слизам на най-долното ниво, няма да се занимавам тук с теб първите, че... То нищо няма. Тук има някаква табелка и мога пишеш на нея. Баси, ако... Златна ябълка. Знаеш какво написах? Некромансър! Не ти пука. той Какво ме правиш там, замразя. бе? Е, Ела тук при селото. Това не беше хубав звук. Ти долу Какво село, бе? пещерата ли си? Да, бе, аз тук Абе, ние нямаме място в инвентара за тия неща там долу. Абе, нали взема бакпак, бе, как нямаш место? Бе, я пак нямам. Трябва да изхвърлим Айде. важни работи за Купи това. ми се единственото оръжие. Излизай. Файно да намерим някакво... Оп, ето. Намерих някакъв див Кой скрол. няма оръжие, бе? Мали. Умявам за Някаква дива магия направиха, ама не знам как. Получи с някакъв много назобен. Абе. Добре, айде идвам, че мога да изкарам някой артефакт отдолу. Не, че му отрепа тук. Само, че дойдеш да видиш труп. Край! Ете, тук вече верно ще си починем. Так му няма си толкова изморен повече. Май се наиграх. Добре, жив съм. Не, Ай. излазвам. Ти мога да се наиграл, ама по-добре, че не си се проиграл. Не, аз от тук излазвам. Нали, я так идвам, ти помагам. Хубаво, айде. Не, аз отказах. И аз така си помислих. С толкова ентусиазъм се качваш нагоре, аз си мислим, че не искам да излизам. Ще умрем? Ако умрем, не, аз съм жив и какво правим? Ете, тогава вече не мога да ти помогна. Ера. Селото няма нищо, няма смисъл да беше. Има някакъв кон, някакъв оранжев. Гледам някаква камила, къде там се върти на това. Но така верно, че друго му не виждам. викаха. И имал явно тежко водало от това. Те на тебе май ти викат на питката. Не, Как не, така съм чувал. лъжат. И на то настойника му викат чашата. Що така? Защото ти е баща. Али? И ти като си на питката, то е чашата. Така Да. се казва ли сега, не знам. Те лъжат те. Много лошо така. Това е някакъв рак, бе. То на питката. Това що е някакъв... Какво
Опа това? Не, идва с мен. Хамелеон? Какъв е то? А, то някакъв гущ. Лизард. Що го Ай. уби, бе? О, Това беше гущер от Абе. малугли, защото трябваше да го убиеш. някакво получих. Cooked lizard tail. Как го изготви? Аз съм помислил, че някой хак. Карай. Няма как да хаквам. Трябва да намерим и Иерусалим. Трябва да търсим в момента. Те сега че го намериш, да. Да, те така да. Рано ли късно ще рипне на не... Ай. Ние има ли carry on мода, бе? Ба, това е някакво твърдо, бе. Так, някой камик. Кога се събудим. Я ви го изтрескам. Стой, Али, изтрескам. получих роза! Али! Гледай, аз направо. Благодаря ти, Вени! Са много щедри. Пещери, това съм го виждал някъде. То тук е моят дом. То вече ще го излута, да. Защо? Стой малко, стой. Он последния не То имаш ще нищо. го лутна. Али, още една роза! Не, Али, верно, бе, голем не, да верно. просиш. Това какво ще го оберем ли? Ще го оберем Да, като бе, да, някой бе, да, бе. портокал? Не, бе, ще го оберем, бе, ще го оберем. Ще го оберем, я мислим Стой за малко. друго. Мислим за ядене. Сега ти покажем. Али, трета Къде роза! беше входа, бе? Къде е Много входа? те глезат днеска, бе. Да, бе. Къде е входа, бе? Я ти викам, че няма хом. Да входа. Вход, вече не мога говоря. Я днеска не съм вечерял, Не си затова. спомням. Али, четвърта роза! Окей, ама стига толкова, че не ми трябват. Якам си одим от тук. Как си пирамида. ходим, бе? Трябва само намерим Али, входа. пета! Али, шеста! Май ми се струва, че има 6. Мани, че ще получиш инфаркт на дърти години си. Ма не е така. Чай, трябва да ядеме. Ще навлизам по трудното. Ти да не си някой престъпник, нали е това? Защо нямаш TNT-та, бе? Нямаш ли някой TNT тук да гръмнем? Ма немам. Да влезем с злом. Северозападна ли е? Да. Това верно. Схвана ли ми шегата? Северозапад. Мани, че ще да се засмеем. Да. Къде отиваш? Чудим се как да слезнем. Това ще е рипне, Стой. бе. Сопри. Стой. Я не мога Такова. копам дори. Оп! Откъде сме? От Монтана? Ти Алекс от София ли беше? От София съм аз, да. Али, много опасно в Софето. Карай. Дали е кулата на Тутанкамон? Не. И аз така си помислих, защото он няма кули. Това още един дънжен, няма да стане. Искам къща. Верно ли? И аз да съм от Враца. Али? Съжалявам те, я много мразим Враца. Застъпих там веднъж, ми викат, там монтански номер ли, я чекайте надерем. Мони бяха цигани, не знам. Не съм чувал аз за Враца, не знам. Аз съм знал, че имам и миньони къде идват там. Чувал ли си ги по синяците? Чувал съм ги. И аз съм ги чувал. Ма не съм ги го чувал, ама съм ги чувал за те. Аз съм ги виждал, гледал съм ги там по телефона. И аз така съм правил. Помниш, кога си откраднал на кола? Изкара бабичката от колата. И като слизи от движение, това не ти е бележа с намаление. Нещо такова викат. Беше слазай. Аз малко го забърках думите. Няма нищо. Мога да съм в лъжа аз. И знаеш какво виждам пред мен? Да, метаме ли се? Къде ще се Виждам някаква планина.
И та планина дали има здраво кинти у нея. Ли. Та като войчиновци, бе. И Е. само да джамбази си искаш. Абе, не, бе. Само джамбазането ти е главата на тебе. Войчиновци е просто лов град. Че ли ще мога да се А. качиме там някак си? О, ще мога. Ево тук ти дам един айтем. Гледай са. Не бе, не бе, не бе, Какво не бе, имаш? не бе. Аз отивах малко по-нависоко. А ти къде? Ау! Мали, къде сопна? Можеш да метнеш още една. Че моите свършиха. Добре, ще ти метнем. Али, още един гифт. Помощ. Държиш ли? Метай. Викам държи. Ще фана. Ще фанеш? Държим. Ще фана. Ево по-близо. Колко по-близко? Тя ли Айде, ще метай. мога фърлим, че я не... Че това тежи. Оп, фана го. Фана го. Ей, само видим дали ще мога да го метнем. Ще можеш. Али, получи солет. Дай малко. Имаш и резервно, ако това нещо стане с него. Имам две резервни, ама гледай да не трябва да ти давам. Оп! Много лошо. Ще трябва да ти давам. Много си дебел и ме избута. Фащай, Няма да се лъжем. падна. Виж къде сопна. Вземи се пази, че си много дебел и ме избута. Чекай да Ай, ти избор изкопам пак. тук. Така. Готов ли ти? Дай. Али, дали Елай. не съм добър? Йо, получи сърце. Айде, продължавам. И ще вземеш си избиеш парите от Кауфланда, бе. Не това. Видех, че има далаверки и се улех там. Абе. Ти се едно за без пари си е ял. Ние май се уляхме, не. Къде отидохме, бе? Тук не е нищо яко. Чей, сега ще направим лодка. Нема, курво! Може ли да умрем, нали знаеш, тук е опасно и достро. Аз го видях, че отдолу е само вода, аз съм го Шех си преценил. набудем краката, я мислим, че ще ме убиеш тук. Откъм прицъкате, да? Али, то ме бута! Какво реч? Те са, че видиш, ако падна отгоре, виж кой ме бутна мене. Виждаш ли го? То, къде си пода ръчичките там горе. Какво? Там. А, там някой горе, зомбарлите, виждаш ли бе. Откъде сме? Монтана. Али, съткавица! Качи се лодката. Товари се, ей. Айде. Качвам се, бе, качвам се. То, къде те бутна в стаята с нас ли в момента? Йо, Рос! Нема го. Ние си тръгнахме. Избягахме му на него. Аре, карай, бе. Чакай, бе. Те ще ме фана гърлото. Добре. Играят ли с хора от чата? Да, ама трябва да влезеш от Дискорда. Аман, возят се, верно. Какъв ти е компа? Ми е някакъв черен. Иначе ще е 30-60. О, като моя, значи. Да, и твой ли е черен? И моя е черен, да. Да. Че май много показа, ако Работа за цъкнем без това пари. копче. Те тук някъде го пише, какво имам. Да. Важно, да, но повечето го върши сървъра това. Тия 16 раунд трябва да отидат някъде. Виж са. Ще отариме някой остров. Какъв Нещо. остров, бе? Трябва някъде по-така. По-обширно. Обширно, ама... не гледай налево, не гледай каквото... Че го погледнем. Дай мъчок. О, плува. Аз това го знам, това къде ме мери. То те мери? То е много опасен, да знаеш, да. Що То те те мери? мери с такива. Он ще каже, че ти е Айде. ниско. Виж го как плува. По нас ли плува?
Ай, внимай. Ми. Там лево, не е по-нина това. Бърз 2019. Това го Hypixel ли? То скифи, какво прави? То чит. Абе, толкова прави, бе. Пикъп. Али? И те то остров е като в Бойчиновци, бе. Тъмън като... центъра. Яле. PvP Skywars. Само обичах да гледам Technoblade на време, така го игра. Ма сега не знам кой ще го замени. Не мога да направим по-добър кораб, бе, това е малко бавно. Това не е някаква невеста под водата, гледай. Къде, бе? Не, това не е невеста! Иначе. Вие само двамата ли цъкате, има и третия, ама то третия не знам къде е. Коя версия? То третия. Коя версия това мод пак е? 1.21. 1.21. Да мод с 9. Ти знаеш, че... Това не е... Това карибските пирати ли са? Ти знаеш, че вярвам се от Тихия океан. Това не е Тихия Тихия... океан. Как се опитате за мери? Това става някакъв... Мангале. Това е карибски пират. Вилиджър. Това си е тъмън Само го пират. ограбим. Той има някакъв ресторант тук. Оренч. Риба. Бегай! Карай на Е! Отиваш на Н, отиваш на Н. Позициите. Качвай се! Давай. Това ни гони, и това иска ни отрепе. Иска ти свърши живота. То от тебе те е запомнил и сега иска да ни биене. Това не беше она от SpongeBob, където учи да караш лодка. Пъв. Май. Много се разходихме, да. Ние днеска само пътуваме, май. Ние сме на 6000 блок. Нищо, трябва да го намерим това обещано село. На плоска земя. Няма никога го намериме. Не беше, верно като нея беше. Това път ще вземем лодката, да не трябва да правим нова, защото ще откачим. Значи ми крашне град, не. Малък ми крашне град, така ще бием по масата. Крашни град, аз стигам да хъркам. Това е... Чувам 12 часа, аз след 6 часа трябва да ставам. Май ще се срещнеш в коридора. Тази шега не направи смисъл, иначе. Не, аз ти прощавам. Лираме една хляба. Бегай! Отесох. Там не мога да им това дънжън, не отидам. Аз не вярвам, докато не погледнем. Няма нищо вътре, какво ти добре. Оно не е дънжън, бе, ще ме лъжеш. Сетих се какво е това. Я ти казах. Яка Майнкрафт на Skywars. Не е дънжън това, бе. Да се криеш с лъка е малко гадно за душата. Правите ли някакви поредици на оцеляване? Алекс, снимай, за пръв път играме заедно. Май. Мамай. Ако успеем да го изтеглим, защото проблема с TikTok е, че да си изтеглиш стрима ти отнема бая време. Иначе те го запазват за някакво 30 дена. Последният стрим, къде изтегли, беше с VR стрима. Къде избега, бе? Долу под черешата слезнах по... На Е отивам, на Е. Ти пали, че пика и мене ме изостави. Видиш ли ме? Кимам. Да, бе. Чакай, май ми е приятел тук, където. Не, то не е зомби. Че я не съм спал и мислим, че това е някакво гадже. Не. Аз знам една къде уж била някаква претендентка. Да ти е гадже, ма не знам, той скипи така ми вика. Он скипи така вика за всека ученски упол, как говори с мен. Вика, че си фъмбълнал, вярно ли е това? Да, това го правим всеки ден. Как мислиш, че ми върви живот иначе? Тук от тази терена може да се видим... Няма значение.
Али, това... Та яма беше... Ай, яма нещо ме беше зашлеви по-дълбока, отзаде. щеше стане Не знам много какво, не искам да страшно. гледам. Зад мене си, какво вижда зад мене? Духове. Тук е не... Много гадно да си направиш къща и А. админа на сървъра да те махне и да те убие. Али... Не знам къде мога да се случи. Такива неща тук не знам. Верно. Не, тук си спомням такова нещо се е случило. От мене? Цели бомби. Чай са. Това беше... Просто отвръщах на заплахи. За тия бомби, къде ще говориш сега. Виж сега, заплашиха да ми гръмнат къщата, аз отидох и всъщност им гръмнах къщата. Някакви кратери имаше в сървъра, не знам, не съм бил Не там. знам, аз знам, че мога да ти кажа направо. То тук админа. Да, помня го. Това как гръмна на едно момче къщата. Ма това момче ще ме заплашва мене. Цел кратер направи. Да. Май да не съм бил там. Няма да го Верно. споменавам. Гледай сега да не ударим на лошия бряг. Няма. Мен ми трябва добрия село. сте. Ето тук, ако имаш едно село, проснато ще да супер яко. За какво ти е село? Я не знам. Тук имаме водички, имаме всичко, ще не живеем. Знаеш кой искам между две планини? Да направим мост и то мост да ми е къщата. Това ще супер Защо не яко. 3? С 3 ще стане много сложно, ама айде и 3 може. От 2 нагоре планини. И да ги свържем. Ама да са близко, да има някакъв... като в Америка, как имат уния... Как? Тук сега направи едно мостче. От тук до там и си готов, Ама ти ме лъжиш. Я гледай тук какво става. Хвана ме. Тук от тази дупка, ако паднеш, какво ще стане, бе? Трошиш крак. Тук те ще е яко. Мога да направим мост тук те. Вие цъкате ли Skywars понякога? Ами аз... Не. Това да не е. Мислих, че някой се изсрал там горе лево. Значи. Skywars не е за мене. Да. Ти знаеш, един от модовете, какво имаме тук включено? Не. Има някакви хора, къде строят вместо тебе, бе, мога да направиш. Само ще трябва да им даваш материали, като някой мъченик. Там на времето играх само Hypixel. Skyblock. Това сигурно било убаво да играеш там. Беше готино, да. Сега съм малко почивка. Масака да го нема острието е малко сухо. Няма кой ми каза апдейт. Сухо. Какво видях? Ако нямаш тази трева, ще да много яко за къща. Как извика, бе? Ли портал. Те там. Това дали води в някое измерение, къде не ми е рез? Skill Hour, пика Network. Построен ми изглежда, знаеш ли? Да. Некой тук бацало пика Network. Беше яко, нямах никакъв античит, можеш да водиш с чит енджин и ще пущат. Вече не е така. Това е много построен това, бе. Готов ли си направо? Емът не едно обсидия липс. Има иначе, той е добре, какво? Ако има с нещо, къде да го запалим. Тук има точно едно обсидиан, мога да запалим. Що говориш, бе? Без иска. Няма, прощавам ти. Може да го запалиш? Мислих, че ти можеш. Сега ще намерим флинт, няма се плаши. Секунда. Мани. Дай да търсиме къщата да мога да спиш. Аз съм спал. Нали 6 часа ще багясаш на някъде? Да. Да. Ти сега знаеш ли, бе, тук има това мода с пчеличките. Те пчелички могат да ги пращаш да ти събират ресурси. Те пчели искат да ме убият мене. Не е верно това. Ето. Аз трябва да пише ми домашна по математика, че имам двойка. Телета за Жоля. Към му викат на юга. Знаеш какво значи? Не. Ще те жегоздат. С загрело желязо.
Я има тук какво има. Ай, какво къща ли намери, бе? Ай, Къде тук си са спал вас. на така? Абе, охо, те го теха убит. Опа! Аз. Какво ще... Мали, и то дали е зубасо? Вярно си малък. Он е малък и аз съм на 20 на... Седи, тук сега ще правим един експеримент. Не съм сигурен дали ще проработи. Ма, какво направи, бе? Чакай, бе. тук А, ти искаш да го експериментирам в отрепеш момента. ли? Не. А оно играта тук те учи, че е лошо да Престам. убиваш. Али, то се... Го е. Добре. Абе, даваш Експериментирах. просто го... Да фък повеща. Ненужно грубо. Гледай го. Ако не ми го направи неудобно. Айде натам. Видим са. Къде? Село. Ние ще трябва да На изравнявам 7200 земя блока ръчно. съм спална, добре. Да. О, това е животно, е. Ба, това да не е Елена от One Piece. Ба, да? Къша тигър. Тигър ще ме Он е нападне. хеликоптера. Чопъра. Он Ай му също. беше името. Да, бе. Тих се, да. Но он не ги зна върховното. Тук как ще се... Това да е някакъв... Това беше катерица, видели ли? Не. Некой не е карал докато пиян, май. Много лошо. Ти знаеш какво ми е станало на билата, аз казах ли ти? Не. Билата на Марица я оправят в момента. И в момента нямат никакви продукти. Апокалиптично вътре. И... стона. И... в върха, да. И влезеш там да си купиш шоколад, но няма шоколад и... Какво правиш? Отиваш в друг магазин. Ама другите магазини па затварят по-рано, нали? Освен Kaufland затваря 10. 10 часа отивам до билата. Беше хубаво. Сега заради ремонта до 10 няма да мога да се пазарува там. Нали? Те нямат нищо вече. То всичко вече е намалено вътре, ама това не е важно. Тя ще малко леко ни умира сърва, че е да починеме. Усещам. Слизай от лодката преди да си се стъкнал вътре. Кой не хузи тук? Слези от лодката, бе! Окей, айде. It's not like it's my server, I cannot make it stop lagging. Да. Дай да караме към... There he is cheating again. Can you stop cheating, like? Чак! На стрима си! Али, верно. Се мютна пак. Леко. Няма да се предам на англичанина. Верно! Чего? Маймуна. Добре. Мани му на нония, дай да фокусираме по пътя, шо. Йо, това е някакъв водопад. Това като в Бойчиновци, бе. О, тебе, насекъде ти е като там, бе. Но Бойчиновци има много неща. Как? Тук по-като Кремиковци по-скоро. Кремиковци там е гадно. Сигурно.
Не. Що не цъкате All the Mods 10? All the Mods 10 нямат Create. Аз съм голям фен на Тук ще Create. пусне сълзичка, ако няма Create. Да, много обичам Create, ама All the Mods 10 го няма. Иначе съм напълно съгласен да бих пуснал. Ма ако нямат Create, какво могат да имат, което да си струва, нали? Го е. Ще пусне сълзичка, ако няма. Аз това му прощавам, да. За какво сопра? Он сърва сопразността. Юра душманин. Тук заради има жени, бе! Тук ми хареса за къща, знаеш? А. Тук някъде. Колко човека го цъкате това? В момента 3. Ма мога да дойде някой повече по-късно. Абе, май няма да живеем тук, дай човек трени село. I don't know about you, Skippy, but we're like 8k blocks away from the spawn. Добре са, какво да направя? Да намеря ли някое село или тук те да се заселим? Колония. Тя и това търсехме, ама пано няма, по някаква причина няма. И ще намерим. Значи... Алекс, получих съвет и то полезен, за който бех забрал. Има колонии и мога да намериме, което може би ще е по-добро от село. Ама... Ще рече колония? Аз тук не ги разбирам. Ние може да си започнем колония. Дънжън? Не, май готов дънжън. Трябва ни... Ние тези дънжъни трябва да ги запаметиме, да ходим ги лутиме после. Да. Няма нищо. Да не. Качи се у... Бриго. Айде. Я да разгледам аз квестовете тук нещо за колония, има ли? За квестовете би трябвало да има нещо за колонии. То биш, че всеки мод е включен. I can't, I'm on the boat. И това розово като... Не, Я да си вземем нещата от квестовете с малко. Али... Чай, няма квестове за колониите? Баси булшит. Това е шит мод. Ще трябва да направим квестове. Още един Waystone, 3 диаманта. Къде ги измисли тия неща, бе? Как се намират тези колонии? Абе, мисля, че може да си направим. Да, бе, може да си направим. Някой... Не иска дори много материали. Добре, рипай лодката. Ще пропустиме морето и... I don't use shaders. Качи се! Yeah, cause unlike Ако имах PC клаксон, will blow up. Ако имах клаксон, ще толкова здраво го набивам. Yeah, and without shaders on 100 FPS. Игнорирай гоня. Верно. Да, подадох се. Не Я мога знам, просто да го я игнорирам, знам. разбираш ли? Фокусирай границата. Гледай го, спами кейвордове. Карай напред. Отдавам се на душманина и не ми харесва. Не, как ми се видя село. Май е това просто много малък остров, май. А не това част от континента. Добре, знаеш какво? Това е. Свалям си стандартите. Просто ще търся планина. Няма че някаква планина. Всяква. Добре, 2 планини трябва да са. 2 планини. Това го изпуснах. Какво изфърли? Advanced Oak Beehive. Ба! Как ще го изпуснем, бе? Това беше толкова Това не е добро. доста голяма планина, трябва нещо по-високо. Не съм намалил стандартите толкова все още.
О, това мога го свържим тия два острова. Абе, няма ли по-бързи? Кораби, бе. Имаме. Няма да стане. Това много иска. Окей, това такова обещаващо. Май ми омръзна търси, искам да започна мод пака най-сетно. Мислиш ли? Оня какво пита? Колко време планираш да стримваш? Някакво дух намериме къща, мога да спрем. И тази къща като я намериш, аз бегам да... Да спиш? А. Тук те мога да се мушнеме, все това карай. Бе. Село е все пак, Ами, село. Стона, тук си го взимаме. То няма да го крадеме, че тук... Тук ще бъде, Кроре дюре. Камо се вика. тъкмо трябва да пазим стрима кратък, за да мога да го сейфвам после окача в YouTube. Това беше. Този стрим беше само пътешествието. Сега ще играм малко извън стрим. И продължавам следващия стрим за нататък в модпака. Което ще комплитваме квестове. Кои квестове? Всичките от първия чаптър. Чаптър 1. Всички квестове ще направим. Напълно всички. Окей. И това беше от мен. Чакай, още 3 минути. Че сте минутон Discord, ще рекламирам него. Така. Ако някой иска да играе, сървър е публичен. IP-то и информация за него са в Discord, който ми е в байото на профила. И това е. Иначе мога да се казва All the Mods 9, ще ви трябва поне 8 рам да го подкарате. И мисля, че средния брой рам в България е някъде 8. Това е от мен. Чао!